Краткият порой край Панчарелското езеро в неделния следобед не спря участниците в Артфест Водна кула да почистят района около езерото, да си направят пикник и да се насладят на арт-инсталацията. Дело на холандеца Ян Домс. Намираме се на едно прекрасно място в Панчарево и този бетонен блок ще бъде така отразен и променен от един холандски архитект и ние чакаме неговия перформанс с нетърпение. Ян Домс е архитект, който прави инсталации от стъкло. Тази година той видя тази бетонна плоча и просто се влюби. Това е открито от трансформатори преди няколко години, така че всъщност вече е обитаемо, така да се каже, въпреки че е изоставан бетонен блок. И това, което той направи, е сблъсъка на материи между стъкло и балони. I am Jan Domps. Казвам се Ян Домс и съм артист-архитект от Холандия. Това е много голямо барбекю до Панчарелското езеро. След малко ще ви покажа как с кибритени клечки ще го запалим. Интерпретацията на холандският архитект върху старото табло на гребната база оставяме на вас. Тази година Столичния общински завет прие Водна кула Артфест да стане част от календара на културните събития на общината. До 30 юни на 5 места в столицата ще бъдат показани инсталации и творби на 150 артисти от цяла Европа – Китай, Израел и САЩ, разработващи темите за качеството на живота в градска среда. Според организаторите, творците ще представят социално ангажиращо изкуство, а фестивалът е добър начин за неформална арт-комуникация.